Още сигнали, но сега ще отидем при Благой Бекриев, защото в Пловдив имаше голямо напрежение в една от болниците, посочена като болница, която ще посреща болни те първа от коронавирус. Свети Мина в Пловдив, там 84-годишна жена с съмнение за коронавирус почина след като прекара 2 дни без да бъде изследвана. А медиците от здравното заведение изпратиха отворено писмо до институциите, че не са имали нито необходимите предпазни средства. Нито инструкции, нито маски, нито респиратор не работи. Тоест, много е важно да се каже дали всички респиратори, за които ни съобщиха, са работещи респиратори или само се водят като бройка в болниците. За такова нещо сигнализираха медиците от Пловдив. Сега към Благо, добро утро. Каква е ситуацията днес? Добро утро от Пловдив. Намирам се пред болница Свети Мина. В болницата се стигна до напрежение, след като 84-годишната пациентка почина със съмнение за COVID-19, след като прекара 2 дни в здравното заведение, без да бъде изследвана. До нас е доктор Стоилов, който написа това отворено писмо. За какво точно сигнализирате и съобщавате за един огромен проблем, че не сте подготвени да лекувате и приемате пациенти? Точно така. Не става въпрос за протест или някаква реакция. От това, че ние не можем да си вършим както трябва работата, не сме защитени и всъщност не е невзета проба, а невъзможността да бъде взета, защото организация нямаше. На тази пациентка проба взета ли е? Не. Тя почина в момента, в който на втория ден дойде материала за взимане на проби. Вие имате ли възможност тук да вземете проба? Не. Въобще в Пловдив няма лаборатория, която да вземе пробата. А не говорим за тези бързите проби, които въобще в България все още не са регламентирани. Имате ли предпазни средства, маски? Никакви. Това е маската, която имаме. Без дрехи, без гамаши, които все още не знаем кога и кой ще ни ги достави. Никакъв инструктаж на нашето здравно заведение и пловдивските. Колко души от персонала бяха контактни с тази починала пациент? Около 10. И ако приемем, че защото все пак бе направена аутопсия и материала отиде в Софийската лаборатория, към сряда чакаме резултат. Ако не дай се Боже е позитивен, броя на контактите е неизмерим. Ето и доктор Девиджиев. Доктор Девиджиев, добро утро. Добро утро. Притеснени сте? Много. Притеснени сме не за друго, че не можем да се справим с ситуацията, за това, че не сме подготвени за тази ситуация. Липса ни инструктаж и липса ни съдействие от останалите лечебни заведения. Всъщност това става дума за инфекциозна болница, която на практика и на место не ни оказва съдействие. Ние искаме консултации, защото това не е нашата специалност, но имаме съмнение. Нямаме никакви нито бързи тестове, нито бавни тестове. Респираторни апарати тук не има нито един. И спешна помощ отказва да транспортира болната. Тоест вие не сте подготвени въобще? Никак. Въобще не сме. Добре. И тъй като болницата е общинска, а това е едно от здравните заведения, които е предложено да бъдат като резервен вариант и да действа като инфекциозна клиника, когато тя се препълни, сега се обръщаме към общината. Доктор Калинов, как всъщност тази болница ще реагира, след като виждаме, че тези хора не са подготвени? Наистина МБАЛ Свети Мина е общинско търговско дружество и точно поради това, както всички останали търговски дружества, имат самостоятелността да решават сами проблемите си. Когато имат проблеми, те трябва да се отнесат към дирекция здравеопазване, още повече час оглавявам и общинския кризисен щаб. Странното е, че ние нямаме никаква информация за случилото се, информация получихме от и чрез Фейсбук, както и чрез медиите. Вие не сте знаели, че тези хора нямат предпазни средства, нямат облекла? Те имат управител, имат медицински съвет. Ако имат трудности, те трябва да бъдат докладвани. Ние кореспондираме всеки ден със всеки един управител на всяко едно общинско лечебно заведение. Вие знаете каква е ситуацията в цялата страна? Защо тези лекари, медицински сестри и санитари са оставени да работят в тези обстоятелства? И аз питам това. Имат управител, имат медицински съвет. Има общинска дирекция по здравеопазване. Ние тази информация нямаме. Системата работи, смея да кажа, тъй като това не е първия случай. Но до сега, при всяко едно съмнение, системата се задейства в рамките на 4 до 5 минути. Как говоря тази болница, без да има респираторни апарати, без необходимите облекла, ще стане резервен вариант на инфекциозна болница, ако в Пловдив ситуацията се влуши? Това е едно предположение, срещу което аз стоя твърдо против. Ние сме внесли общинския кризисен щаб и общинската дирекция своето предложение друга болница да бъде, тъй като болница в центъра на града, без никакъв подстъп, без паркинг,
няма как да бъде втората инфекциозна болница. Имаме предложение, в момента се правят анализи. Нашето входирано писмо още в четвъртък все още не е взето под внимание, но то е адресирано до министъра на здравеопазването и до националния кризисен щаб. Кога на тези хора от персонала ще бъдат осигурени необходимите защитни предпазни средства? Днеска изисквам докладна от управителя за ситуацията, за случая и за това на какво ниво са доставките и организацията. Да, тъй като... Мисля, че ръкавиците ние си ги купихме и маските също. Това го чухме вече. Да. Имаме заявени 320 000 маски към националния кризисен щаб, чрез областния кризисен щаб, както и 50 000 ръкавици. Все още нямаме доставка, но за това защо има този проблем, защо съществува, аз не съм уведомен. Последен въпрос имаме към заместник областния управител на Пловдив. Добро утро! Ви казваме, кажете ни, такава ли е ситуацията и в останалите болници в града? Не, категорично мога да кажа, че не. По информацията, която имаме в областния кризисен щаб, дори още на 10 март областния управител е изпратил една обобщена справка с нужните количества защитни средства. Има ли навсякъде работещи респираторни апарати и необходими ли са още? Разбира се, че са необходими още. Ние имаме абсолютна справка коя болница с колко легла разполага и с колко респираторни апарати. Така че за мен нещата са под контрол. Очакваме доставката за защитните средства. Още от 10 март, както казах, ние сме подали исканията. А на 10 март имахме работна среща с всички кметове на общини и директори на болници, които... Само накрая да кажем, че е назначена аутопсия на починалата жена тук в болница Свети Мина. Резултатите се очакват следващите 2 дни. Всъщност ще стане ясно дали тя наистина е болна от коронавирус. Тези съмнения дали ще се потвърдят или ще се отхвърлят, ще каже и Националната лаборатория в София, където са изпратени и кръвни проби, взети от починалата. Да, благодарим ти много, Благо. Видяхме как в Ухан могат за няколко дни да построят болница за 1000 души и как едно писмо се придвижва с дни, за да може хората да имат маски и да работят с елементарни предпазни средства. Говоря и за тестове, и за всичко останало и си ги купуват сами. Дано болница не се окаже огнище на зараза в един момент, ако липсват елементарни условия, свързани с безопасността на хората. След малко продължаваме.